Ваня, а вие сте в кулинарни уроци с Таня. Днес ще ви предложа една сезонна пролетна рецепта. Крем парфе с ягоди. Продукти необходими за нея са добре озрели ягоди, заквасена сметана, пудра захар, ванилия и желатин. Пълното описание на продуктите и технологията на приготвяне ще намерите под видеото. Готови ли сте да готвим? Хайде с мен! За да приготвим крема, предварително трябва да накиснем желатина. Желатина го накисвам винаги в студена вода. На едно пакетче желатин от 10 грама слагам 5 супени лъжици студена вода. Изсипвам, разбърквам и оставям да набъбне. Желатина набъбна и сега е ред да го разтопя на водна баня. В широк съд съм сложила вода и съм включила котлона. Ще го оставя да се разтопи. Имайте предвид, че желатина не трябва да завира, защото ще загуби своите свойства. Това разтапяне може да го направите и в микровълнова фурна, но отново внимавате да не заври желатина. Вижте как взе да се разтапя. Трябва да стане течен и прозрачен. Тогава е готов за работа. Изключвам котлона, когато виждам, че водата почва да завира. Ето, че и желатина е готов. Вадя от водната баня и продължавам със следващия етап на приготвянето на крема. Следващия етап от технологията на приготвяне на парфето е да смеля ягодите. Предварително съм ги почистила и измила със студена вода. Ягодите са готови. Ето, финно смлени. Оставям ги на страна. В една купа дълбока ще сложа сметаната. Добавям и пудрата захар. И бъркам на ръка. Никога не разбивайте заквасена сметана с миксера, защото ще стане течна. Добавям и ванилията. Слагам желатина при ягодите. И смесвам заквасената сметана с ягодите. Парфето е готово. Избрала съм си ето тези чаши. Парфето отива в хладилника за около 1-2 часа, за да стегне. Ще се видим за презентацията.
Ето, че моят крем парфе с ягоди е готов. Един крем, богат на протеини от заквасената сметана и на витамини от сочните и озрели ягоди. Направете този крем вкъщи и изненадайте вашето семейство. На 100% съм сигурна, че на всички ще им хареса. Тънкостите при приготвянето на този крем е работата с желатина. Запомнете някои важни правила. Едно пакетче желатин от 10 грама желира продукт с 500 грама и 500 мл течност. Разтваряйте желатина винаги със студена вода. Когато го разтапете на водна баня, внимавайте желатина да не заври, защото после крема няма да желира. След като е готов крема, охладете минимум 1 час в хладилника, за да стегне. И не разбивайте заквасената сметана с миксер, защото ще стане течна. Надявам се, моята идея за тази рецепта да ви е харесала. Ако е така, абонирайте се за моя канал, харесвайте, споделяйте с приятели, натиснете камбанката за още кулинарни уроци с мен. Довиждане и до нови срещи!